И здравейте, днес ще играя на Subway Surf. Така, това е за компютър. Всъщност компютърната версия, сега ще ви покажа колкото може да видите. Различното е, че, например, чакайте сега да намерим някоя оградка. Ето, така. Ето, вижте, сега. Така. И като направиш така, вижте как се спира. Защото си минал грешно. И всъщност там парите ти няма ключове, не събираш такива някакви такива, не знам, лилийки, карти, снежни човеци. Просто играеш, не е чак толкова, обаче пак е забавно за хората, които телефона им няма условията да си го изтеглиш или просто не ти е удобно на телефон, не го играеш. Всъщност то се играе предимно с мишката и ти за да го местиш трябва не да правиш така да я движиш, трябва да кликнеш и да движиш и така по-скоро се движи. Всъщност, чакайте да изгубя да ви покажа героите, които имам. Така. Имам този с радиото, този го нямам. Имам този с маската, тази с... Имам джак, имам трикси и така. Това са. Всъщност няма много герои, единствените различни герои са Спайк. Това са героите, които събираш за тях и още един да има така. Принцип това не е много известно от компютър. Също тук виждате, че нещата са по-ефтини. Например, скейтбордовете не са 300, ми 150 и мистериозните кутии не са 500, ами са 250. По-ефтини са нещата за... Така. Абонирайте се за мен и чао!